Съединените щати, Доналд Тръмп продължава да оформя бъдещата си администрация. За министър на образованието новоизбраният президент е избрал да номинира бившата кечистка Линда Макмеъм, съпруга на ръководителя на световния кеч Винс Макмеъм. Тя беше сред възможните кандидати за поста министър на търговията, а още в първата кампания на Тръмп беше негов основен донор. Междувременно той заяви, че няма да размисли за номинацията на Мат Гейтс за главен прокурор и министър на правосъдието в бъдещото си правителство. Името му предизвика шок и недоумение в политическите среди, включително сред много републиканци. 42-годишният бивш конгресмен беше обект на близо 3-годишно разследване на Министерството на правосъдието поради обвинения в трафик на непълнолетна с цел сексуална експлоатация.